Благодаря Ви, господин Председател. Господин Министър, колеги! Въпросът ми е свързан с предходния въпрос. Този път ще бъда по-кратка, макар че получих част от отговора от министъра. С решение на Министерския съвет е одобрен списък на инвестиционни проекти на общините по приоритети и направление за целево финансиране съгласно приложение на общински пътища за улична мрежа и за ВИК инфраструктура. Видно от приложението в списъка са включени различни общини с различни проекти, като целевото финансиране варира от 30 537 лева до 9 милиона лева. В тази връзка, господин министър, въпросът ми към вас е по какъв начин и по какви критерии определихте обектите за целево финансиране, брой население, степен на готовност на проектите, неотложност или по други критерии. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Господин министър, заповядайте за отговор. И ако искате, седнете тук. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаема госпожо Димитрова, тъй като въпросът общо е много сходен с предишния въпрос, аз мисля, че може би трябва да се повторя, но мисля, че казах по какъв начин бяха определени критериите. Те бяха направени единствено и само ръководени от искането на Националното сдружение на общините и съгласно исканията на самите кметове. Съвсем е ясно на всички, че с 400 милиона ние не можем да осигуриме да възстановиме или да коригираме и да оправиме голяма част от общинската инфраструктура. За нея трябват, разбира се, много, много повече пари. Така че това, което сме направили, е, пак казвам, съобразили сме се единствено изцяло с желанието на общинските администрации. Сега въпроса във връзка и с предишното ви питане, защото казахте какво ще стане с другите 50% и за това, че Министерски съвет не предлага бюджет. Все пак тези пари имайте предвид, че са в рамките на бюджета на тази година, т.е. ако останат да използваме бюджета за, т.е. предходния бюджет, най-вероятно Министерството на регионалното развитие, разбира се, зависи от това кой ще е министър на регионалното развитие, но съвсем логично е да подходи и да намерят възможност да бъдат инвестирани, т.е. останалите пари за общините, защото естествено аз още тогава, когато водихме срещата, казах на всеки да си направи точна сметка, да не стане така, че ако в един момент, в следващата година, за която поне този служебен кабинет към този момент не може да поеме никакъв ангажимент, в следващата година би трябвало всеки си направи сметката, че ако не получи парите, трябва да намери начин да завърши строителство, особено когато се касае за обекти, които са свързани с ВИК мрежата. Благодаря, господин министър. Реплика имате ли, господин? Заповядайте. Благодаря ви, господин министър. Още с задаването на втория въпрос уточних, че съм получила част от отговорите на въпроса. Това, което искам да кажа е, че действително е важно колко е голяма общината, но искам да отбележа, че област Добрич, община Добричка всъщност в област Добрич е една от общините, която е с 67 населени места. И в тези населени места положението не е по-добро от това, което е в току-що коментирания от нас проект. Така че наистина се надявам, независимо от това дали ще останем с този бюджет, дали ще има нов бюджет, правителството, дали редовно или служебно, наистина да изпълни ангажиментите си по отношение на тези проекти. Благодаря ви.